от най-движещите се сили за дадения човек. Това е изключително важно нещо за ежедневието на един човек. Дали се занимава с музика или не, това няма значение. Понеже, знаете, може да напишете долу в коментарите, ако сте съгласни с мен, че без музика животът нещо ще бъде много скучен. Няма да има звук, само картина. Представете си, нещо като Чарли Чаплин, но без музиката. Какво правим? Не, окей. Точно по този повод ние искаме да ви запознаем с различни артисти в различни сфери. Точно за това много бихме желали да ви запознаем и с различни хора в сферата на изкуството и не само, които да споделят своя опит. Един такъв човек е Митко Димитров, който се занимава с музика и не само. Ако искате да разберете с какво още, продължете гледате. Влизам сам, влизам рязко, паля всичките от раз. Влизам сам, влизам бясно и изобщо не ме е срам. Влизам сам, влизам рязко, стрелям всичките от място. Влизам сам, влизам бясно, от мене няма нищо по-опасно. Скъса ги всичките, събрах им паричките, влязох в играта, покриха се всичките. Стъпите закачам, хейтери прескачам, с друг да ме снадяват и лесно откачам. Казва спри, аз пак наливам, на тъп да ме правят, нищо не обичам. Бързо заграбвам, че от мене не се спи, че разправи. Много ми е приятно, много се радвам, че е откликнал това да дойде в нашото шоу да гостуваш, макар и онлайн. Надявам се след време и на живо. На мен също ми е много приятно и много ме изглежда и благодаря. С удоволствие разгледах твоите проекти и наистина съм очарована. Много голям талант имаш, определено признавам ти го. Благодаря. Въпрос, кой започна като за начало, може да разкажеш малко за себе си, освен музиката, с какво още се занимаваш? Ами, в момента съм студент, първи курс и уча във връзки с обществеността. Също така, освен с музика, се занимавам и с един малък бизнес, който развивам вече почти година, може би. И като цяло съм се фокусирал малко повече върху самия бизнес, отколкото върху музиката, понеже той по канала ми се личи, че нали, не съм пускал вече повече от година никакви проекти. Аз да те попитам за музиката, понеже това определено е важна част за всеки един артист, малко или много. Музиката в днешно време през погледа на твоите очи, как би разискал този въпрос? Ами, според мен музиката доста се е променила, нали, аз напоследък си слушам така по-стари песни на всички жанрове, новите някак си, нали, не ме хващат толкова много, но пак има и много добри попадения, които ми харесват. Като цяло се има промяна, нали, всяко нещо се променя с времето и няма как да се стои на едно място, затова е хубаво да се променят нещата. Промяната е нещо хубаво. Абсолютно. Като каза музика, която слушаш, какъв е любимият ти стил музика, която слушаш в свободното си време? Като цяло, чувка. Ами, по принцип, любимият ми стил, който слушам е R&B, голосове също, поп-музика харесвам. Като цяло, бих си пуснал това през свободното си време да слушам. Говорейки за твоето творчество, коя е най-така песента, която най-много си е почувствал, най-много си е живял тази песен? Ами, може би първата ми песен, която направих, защото тя се случи така по доста интересен начин. Бях се записал в един проект и там дойде самата идея за цялата песен, защото, нали, сега не че казвам нещо против проекта, но като цяло всичко си беше направи си сам, въпреки че беше цял проект, нали, с хората, с които се събрахме да работим. По този проект, нали, нямаше бюджет, всичко беше просто, нали, някаква идея, с която те събират с хора. И реално ти трябва сам да се организираш с екипа, с бюджета, с всички неща. И беше доста интересно и затова като цяло самата тема на песента е, че човек сам си постига нещата, стига да има желание и стига да е доста запален по това. И
нали, беше доста трудно, признавам. Нали, за първ път ми се наложи да работя с екип, с като цяло хора, които не познавам, но пък беше забавно за сметка на това. И това според мен е едно много, много добро послание, което отправиш към всички твои слушатели, всички твои почитатели. А каква е магията, докато правиш самия проект? Доста е интересно, бих могъл да кажа. Доста... Не мога да опиша самото чувство. Просто е готино. Чувстваш се яко и... Като цяло, когато всички неща се наредят, идва това чувство, дето е като някакъв да те роди в стомаха и ти казваш, леле, аз го направих, леле, не мога да повярвам, нали? Въпреки, че не се занимавам толкова сериозно, много се радвам, както ми се получи нещо. А относно твоите проекти, има ли такива песни, които са със специално послание към конкретен човек и кои са те? Ами, има една такава песен и това мисля, че е последната, която съм качвал в канала. Тя се казва винаги. Не, написах така в леко кофти период, който имах. И беше послание към определен човек. Нали, все пак имаше нужда някъде да се изкарам всичките чувства, които имах в себе си. Музиката определено много ми помогна, защото малко или много всеки творец си изкарва енергията в различни канали, било то рисуване, музика, като цяло всеки творец си знае къде да си вложи енергията и накрая се получава нещо красиво. Абсолютно това е така и определено едни от най-големите хитове, не само в български, в световен мащаб, са именно проекти с много дълбоко съдържание и послание към дадени специални хора, които сме имали или имаме, или искаме да имаме в своя живот. Да. А като казах и чужди проекти, нали, в световен мащаб, смяташ ли, имаш ли такива идеи да правиш музика на чужд език и ако да, кой би бил той? Ами да, смятам и бих го направил на английски, защото реално това е езикът, който е най-много разпространен и на мен така ми харесва най-много даже, доста си го харесвам и даже в повечето време, нали, с хора, които общувам на този език, които не са от тук, си говорим доста често и така ми е доста близък, може да се каже. И доста си харесвам този език. Може би скоро бих направил нещо на английски. Пожелавам ти много успех, защото определено би имал много голям успех с този език точно. А как би довършил изречението «Любовта за теб е»? Нещо непознато. Е, примерно съм сигурна, че имаш любов към музиката, любов към специални хора. Ами определено имам любов към музиката, към всяко нещо, с което се захвана. Любовта се изразява не само като отношение между двама души, любовта е навсякъде като цяло, в всичко, което си запаля. А, много добре. А магията да твориш сам, как би обяснил това? Дали е по-хубаво за теб, повече ли ти харесва, не чак толкова, разкажи повече за този процес, за тази тръпка. Ами, като цяло, когато си твориш сам, винаги е по-сладко. Не се съобразяваш с, примерно, някакви критерии на лейбъла, в който се намираш, или на хората, с които работиш. Като цяло, когато си сам, ти си слагаш нали, точка, от която искаш да започнеш и точка, на която искаш да приключиш. Ти си слагаш срокове и като цяло, ти сам си шефа, което доста хора предпочитат, нали, в днешно време, като следя социалните мрежи и навсякъде. Доста хора предпочитат да се самопродуцират, отколкото да бъдат в някакви компании. Затова, нали, разбирам, защото е доста по-приятно сам да си избираш какъв те е проектът, а не да ти бъде наложена някаква идея, върху която ти да работиш. И това е така. Интересно ми е да разбера, знаеш ли танц на някоя твоя песен, нещо такова?
както е популярно в момента в приложението TikTok, например, има много изпълнители, които измислят специални танци, за да достигат повече популярност и така нататък. Има ли такъв танц? Ами аз по принцип не съм много подвижна личност и не ме бива в танците, затова не съм си помислял да правя танц на някоя моя песен, а и до сега не ми е идвало много по-скоро. А за финал, какво би пожелала на всички хора, които те гледат в този момент? Какво би било твоето послание и каквото и да било? Какво искаш да кажеш на хората, които ни гледат? Ами на хората, които ни гледат, бих искал да кажа на първо място да бъдат здрави, на второ място да преследват мечтите си, изобщо да не слушат хората, всеки ще си говори каквото иска, хората обожават да говорят, но те трябва да останат верни на себе си и никога да не се предават, защото всяко нещо се отплаща. Аре бегай, вече никой не ми трябва, сам си го мога, сам си го правя, дявола го пратих директно в рая, мами каза със стъпи да не играя.